си гледам, защото е любимият ми участък тук. Тук имаше една къща пълна с цветя, която майче беше. Като цъфнат беха много по-цъфна, коя беше, но мисля, че е там. Тази втората. Не минах. Град Роман. Роман Таун. Това е любимият ми участък тук. Не е нещо. От Роман дома е здраве. Майче това път ли за Тетевен, тук съм идвала и някакви спомени. Тетевен е надолу, през Ябланица. Тук и натам заминава. Да, Ябланица и после Тетевен. Беха казали, че ремонта на гара София ще бъде година и 5 месеца. Те беха 17 месеца. Да, 17 То месеца. минаха и заминаха. Отдавна мина. То от кога правят ремонт? Значи започнаха го юни месец миналата година. Миналата година. Юни до юни 12. Юли, август, септември, до октомври трябваше да приключи. А то няма да приключи до година. Прям как са разкопали. Стара планина. Все още е пред Балкана. Айде за София. Искър. Вау, с 130 се движим в момента. Знам ги ли, защото съм научила от участъците с каква скорост се движи влак. Всички участъци. И сега да стигнем от трябва сме в месец. 10 минути, да, до места. И това е Врачанска област. Се снимаш ли се? Снимаш ли се? Да, Да? да. Нали снимам видео в момента между Роман и Мездра. Предния път се опитах да го снимам този участък, но не успях, защото беше много валежно. Село Струпец. Струпец Village.
Да видим сега кой ще дойде на власт. Все пак Същите. не знам, дано не са същите. Все пак имаме оставка, да ни е честито. Врачанския Балкан. Вау! Да. Враца, нататъка. Стара планина. Врачанския Балкан. Село Брусен. Брусен Village. Next station Мездра. Следваща гара Мездра. Хайде навлизаме вече в Мездра. Виж колко бързо, само за 10 минути дойдохме от Роман. Аз за това казвам, че това ми е любимия участък, Аз като се защото връщам от Вършец, от Вършец. назад се хващам един пътнически влак, 2 часа, даже по-малко. От Враца до Плевен. И спираме всяка на спирка. Знам, те пътническите от Враца до Плевен по 2 часа време. Не тръгвам без 20, толкова 2 часа. 11 без 15. Сега, ако се качат хора, ще видим дали ще дигнат, дали теб, дали не. Защото и двете не сме си на местата. Отиваме близо. Мездра. И от тук вече Враца на 15 км. Враца на 15 км. Не знам. От Мездра. Толкова, нека. Близко е. Да. Ама София си има още малко време, още един час и Малко, половина. половината още, даже повече. От Варна пътувам аз, така че до София има още един час и половина. Колко часа пътува Варна, София? 7 часа и половина. Не, що не хваща самолет? Много скъпо с този самолет, 60 евро в една посока. Много скъпо. Какъв самолет? То с мотора ще ми е по-ефтин. С мотора стигам за 5 часа до София от Варна. И в двете посоки с мотора ми излиза 140 лева за бензина. А с влака е 45.